Стойчо Стойчев, политолог, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Ако си спомнете, когато точно преди една година започнаха протестите, Стойчо беше мой гост и тогава каза нещо, което се потвърди. Каквато и да бъде интензивността на тези протести, правителството няма да падне, докато това не бъде решено от ДПС. Така и стана. Така че поздравление. Вашата прогноза се сбъдна. Обаче, бяха ли напразни тези протести? Ами, сега, некоректно би било да се каже, че който и да било протест, стига той да бъде автентичен, разбира се, е бил напразен. Аз не мисля, че този беше такъв. Той държа правителството под напрежение доста дълго време. Изостри публичното внимание към действията на правителството, което предполагаме предотвратило редица корупционни и не толкова чисти действия, така че потенциалните ползи трудно бихме могли да определим точно сега. Не доведе директно и непосредствено до оставка на правителството, но в крайна сметка подготви почвата за това. Всъщност, изострената парламентарна обстановка, игрите с кворума, бяха малко или много функция на тази подкрепа от улицата, от недоволните от управлението хора, които стимулираха опозиционната политическа партия да действа по-адекватно. Какво става? Да започнем. Тъй като днес има лавина от новини, вие чухте скандала, разводът Пеевски, Цветан Василев и така нататък. Ще говорим, защото буквално всяка минута излизат уточнения, опровержения. Да не забравяме обаче Станишев и БСП. Вече никой не говори за оставката на Станишев, а оставка подаде Георги Кадиев. Какво е бъдещето на БСП при тази конфигурация? След тези протести, след тяхното оплюване и след поредната загуба на Станишев и на БСП? Ами, господин Станишев елиминира възможността да му бъде търсена оставка и отговорност с самото оповестяване на позицията на БСП по предсрочните парламентарни избори. И това веднага беше потвърдено след това и изказано от техните говорители, като господин Стоилов, който веднага заяви, че в предизборна ситуация председателството не може да бъде сменено, въобще ръководството трябва да бъде мобилизирано до крайен предел и това е така. Никоя нормална партия няма да тръгне да променя своето ръководство в период на предизборна кампания. Той всъщност това беше блъв. Първо за задължителното гласуване и веднага след това дайте избори през юли, заради това не мога да подам оставката. По-скоро изборите през юли бяха съществения момент, който да мобилизира до някаква степен, да изостри вниманието и да даде заявка, че той наистина няма да подаде оставка поради чрезвичайните, добре, както обаче, вече в БСП да казват, чрезвичайните обаче, обстоятелства. Какво става с БСП? Защото е почти 100% сигурно е, че те няма да спечелят предсрочните парламентарни избори. Т.е. това ще бъде поредната загуба на Станиш. Ами в момента БСП се намира електорално в недобра кондиция. Очевидно има отлив на избиратели. Между другото, отлив на избиратели имаше и от всички останали партии. А и тук няма да кажа с изключение на ДПС, защото при ДПС има отлив в традиционните за ДПС райони, като Кърджали, Шумен, Търговище. Там имат загубени гласове в сравнение с 2013-та, не спечелени. При БСП нещата не стоят добре. Предполагам, че тя ще остане, може би, дори трета политическа сила след предсрочните избори, в зависимост от това как ще се развият нещата, но при всички положения, след този опит неуспешен да управлява, за БСП би било оздравително и изчистващо имиджа малко да престои в опозиция. Друг е въпросът доколко на тях им се стои в опозиция, тъй като всяка една партия иска да участва в властта до голяма степен. Сега, точно преди година протестите започнаха на днешния ден, петък, разбира се, беше 14-ти, с предложението и избирането на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Последваха известните събития. Обаче това, което става от 24 часа, вие го чухте, трябва да го систематизираме. Вчера главният прокурор Цацаров каза, че има проверка срещу Пеевски, Цветан Василев и Бареков за организирана престъпна група.
Тази сутрин в сайта ПИК, за който се твърди, че е близък до Пеевски, излезе фантастичната новина, че Цветан Василев е поръчал неговото политическо убийство, убийството му. След което дойдоха тези проверки в сградата, където са офисите на Корпоративна търговска банка и на ТВ7, шефката на новините на ТВ7 подаде оставка. И след обед, в късния след обед, прокуратурата съобщи, че са арестувани трима души за подготовка на убийство. И изпълнителният директор на Корпоративна търговска банка в интервю пред BTV казва, че напрежение между двамата, между Цветан Василев и Пеевски, има заради необслужвани кредити от страна на Пеевски, който пък преди малко в 24 часа каза, че това не е вярно. Тези неща трябва да бъдат казани, защото наистина темпото е вихрено. Как това ще се отрази първо на ДПС и второ на цензурата, на България без цензура, на Бареков, който утре дава пресконференция. А Корпоративна търговска банка, само това последно изречение, дава официална пресконференция в 11 часа в понеделник в БТА. Ами когато ДПС обявиха своя курс към предсрочни избори, заявявайки в лицето на господин Лютви Местан, че правителството няма да изкара оставка, аз започнах да търся причините, защо те... Няма да изкара мандат. Няма да изкара мандат. Да. И тогава си помислих, че най-логичното обяснение е в относително добрия резултат на България без цензура. Те тестваха на едни избори. И при предсрочни избори, малко или много, според сметките на ДПС, България без цензура би влязла в парламента, което би позволило да се направи една тройна коалиция между БСП, ДПС и България без цензура, в която, разбира се, вече БСП ще бъде в доста по-изолирано положение. България без цензура ще бъде доста по-лицеприятен коалиционен партньор вместо Атака. Нали видяхте как звучи днес Волен Сидеров? Разбира се, Атака вече е тотално дискредитирана и тя по-скоро носи проблеми и негативи, отколкото някакви ползи при всяко едно политическо взаимодействие. Нещата, които идват днес, са изненадващи от тази гледна точка. За всички е ясно, че господин Цветан Василев стои под някаква форма зад България без цензура. Господин Пеевски е формално дори ангажиран в ДПС. Конфликтът между двамата би могъл да се изразява в някакви други, разбира се, неуредени сметки, по-скоро икономически, отколкото политически. Но не знам до какво би довело това. Политическо земетресение ли е това, което се случи в последните 24 часа? Ами, поставя под въпрос бъдеща коалиция между ДПС и България без цензура, което по същество означава и по-трудна тройна коалиция в формата ДПС, Бареков, БСП. Въпросът е кой има полза от това и дали това, което стария ленински въпрос. В момента това, което се случва, дали не е просто една фасадна игра за отвличане на вниманието. Не знам, на мен ми е, честно да ви кажа, трудно да повярвам при това, което виждахме, при тази синергия между ДПС и България без цензура, че някакси така ще има внезапен разрив между тези две партии. Но в българската политика всичко може да се очаква. Казвам, че не е правдоподобно да се мисли за такъв разрив, тъй като тези две партии имат силни резултати в едни и същи избирателни райони, то винаги за сметка на двете големи партии ГЕРБ и БСП. Какво казвате, че са си пазарували гласове? Ами с един мой колега от нашата катедра Димитър Димитров проверихме резултатите от 100 от така наречените цигански секции в областите Плевен, Монтана и Враца. И там се оказва, че ГЕРБ и БСП нетно губят 8000 гласа, които, а пък България без цензура и ДПС нетно печелят 8000 гласа. Това са едни гласове, които... А може ли да бъде случайно? Разбира се, че не може да бъде случайно. В една от секциите, да кажем, на 2013 година има 150 гласа за лидер, тази година има 160 гласа за България без цензура. Тези неща не стават случайно. Да. Такава огромна волатилност в вота трудно може да се получи. Любопитното беше, че
Това става в синхрон, там където ДПС печели гласове и България без цензура също печели, което означава, че някакси тази предизборна кампания е съвместно организирана. Това земетресение, това политико-финансово земетресение, в което има, разбира се, голяма роля и Темида, е от полза за кого? Всъщност, от цялата история, поне до тук, реформаторския блок, ГЕРБ, какво печели ли при избори края на септември? При избори, да, при избори в края на септември от сега не е ясно да се каже кой би спечелил. Всички опозиционни партии искаха предсрочни избори. Сега това е, и тях ще ги има. Това е на лице. Другия въпрос е каква ще бъде избирателната активност. При висока избирателна активност политическата логика би могла да надделее и тогава да имаме някой победител наистина посочен от гражданите. При ниска избирателна активност ще надделее тежестта на купения вод, който на предишните изборите през май тази вашата година. Вашата прогноза, завършваме. Каква ще бъде активността и дали политическата логика ще надделее? Много е рано да се прогнозира, но аз не очаквам някакви геройства. Вероятно избирателната активност ще бъде нормална от порядъка на 3 милиона и 7-800 хиляди гласа. При това земетресение от вчера, ако наистина е такова, очертава ли се дясноцентристко следващо управление? Защото виждаме какво каза Standard & Poor's. Въпросният разрев се случва твърде рано. До изборите има все още доста време. 4 месеца са много време, през което могат да се доста преструктурират нещата. Разбира се, дясноцентристко управление е възможно, но е възможно и другото, лявоцентристко, ако искате така да го наречем, управление. Много зависи от това какво ще се случи през последните 2 месеца преди изборите. От които единият е морски. Много ви благодаря, Стойчо Стойчев, политолог, преподавател в Софийския университет Свети Климент Охридски. Винаги неговите прогнози се сбъдват.